Добро утро с новините. Засилени мерки за сигурност са предвидени за днешния протест в центъра на София. Мотото на организаторите е Велико народно въстание 2. От СДВР заявиха, че ще има повече пропускателни пунктове и че ще се правят проверки на съмнителни лица и по-обемисти багажи. От полицията съобщиха, че два протеста в района на Ларгото са обявени по законовия ред, както и един нерегламентиран, организиран в социалните мрежи. И организатори, и полиция приканват демонстрантите да не се поддават на провокации. А сега включваме Тихомир Игнатов, за да разберем какво се случва в центъра на столицата. Добро утро. Точно така. Наистина мерките за сигурност са доста завишени. Около 8 часа се събраха група полицаи, които започнаха претърсване в района на градинката около Народния театър Иван Вазов. Виждате и в момента претърсването тук продължава. От СДВР заявиха, че рано тази сутрин са намерени в района на протеста бутилки. Все още не е ясно каква течност е имало в тези бутилки. Тук на място продължава проверката. Претърсват се кошчетата за буклук, храстите, търсят се вероятно опасни предмети, които да са оставени преди началото на протеста. Отново повтарям, мерките за сигурност са доста завишени. Няма да се допускат лица, които са в очевидно пияно състояние, както и такива, които са маскирани с цел да бъде затруднено тяхното разпознаване. За сега обстановката тук е спокойна. Това е от тук. Благодарим ти, Тихомир Игнатов, който ще проследи днес антиправителствения протест в столицата. И днес ще продължи потушаването на големия горски пожар в района на Девин. Той е овладян и ограничен в периметър от близо 2000 декара, но тлеят отделни огнища, едно от които е пламнало отново тази нощ. Около 30 служители на горското стопанство и доброволци тръгват в момента, за да помогнат за гасенето, което се извършва предимно на ръка заради труднодостъпната местност. Пламъците са обхванали борови гори и селскостопански площи. Няма опасност за населението. Изясняват се и причините за пожара. 122 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас през последното денонощие според данните на Единния информационен портал при направени 5145 PCR теста. От началото на пандемията броят на заразените достигна 17435. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID при малко над 4 през последните две денонощия. 753 пациенти са в болница, а 60 са настанени в интензивни отделения. Още 177 са се излекували от болестта, а смъртните случаи са се увеличили с 10. Разпространението на коронавирусната ваксина по света ще бъде най-голямото транспортно предизвикателство, смятат от Международната асоциация за въздушен транспорт. Според тях, за доставката на дозите ще бъдат необходими 8000 самолета, сравними с машината Boeing 747. Въпреки че ваксина все още няма, вече се работи по план за разпространението и в глобален мащаб. Броят на жертвите на COVID по света надхвърли 900 000, най-много са жертвите в Съединените щати, където са и най-много заразените. На второ място по брой инфектирани е Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани 90 000 нови случая. На трето място е Бразилия. Нидерландия организира лекции на открито за студентите, а Великобритания ще се фокусира върху тестването. Отвъд океана Доналд Тръмп отвърна на критиките, че е подценил коронавируса и е подвел американците за това колко опасен е той. Аз подкрепям тази страна. Аз се обичам. Не искам хората да се страхуват. Не искам да създавам паника, както вие казахте. И със сигурност няма да вкарам тази страна или светът в тази лудост. Искаме да покажем увереност. Искаме да покажем сила. Сила като нация. Това и направихме. И го направихме много добре.
Американският държавен секретар Майк Помпео допусна, че Русия би могла да е съпричастна към случилото се с блогъра Алексей Навални. В интервю за журналиста Бен Шапиро, публикувано на сайта на Държавния департамент, Помпео казва, че хората виждат нещата такива каквито са. И когато те виждат опит за отравяне на дисидент и допускат, че има значителна вероятност това да идва от руски високопоставени служители, аз мисля, че това не е добре за руския народ. Мисля, че не е добре за Русия, допълва държавният секретар. По думите му, Европа и Съединените щати са дали на Москва ясно да разбере, че очакват от нея виновните за предполагаемото отравяне на Навални да бъдат наказани. Според германски лекари, Алексей Навални е бил отровен с вещество от семейството на новичок. Преди дни той беше изведен от изкуствена кома. Състоянието му се подобрява. А небето над Сан-Франциско стана оранжево. Причина за странния му цвят са десетките пожари, които горят в щата Калифорния. Дори през деня се наложи шофьорите да използват фарове. Гъстата оранжева мъгла затрудни движението. Пламъци са обхванали стотици хиляди хектари площ. Изпепелени са десетки сгради, а хиляди хора са евакуирани. Тази година сезонът на пожарите в Калифорния започна по-рано и по всичко личи, че ще бъде много тежък, коментират специалисти. Още проверена информация може да намерите на нашия сайт bntnews.bg, разбира се, и в мобилното ни приложение. А Павлета Терзийска сега ще ни каже още за топлото време у нас. Добро утро отново! Добро утро! Топло време, високи за сезонна температури. Разбира се, това води и до повишен риск от пожари. Но подробности за времето днес вижте сега. Здравейте! До края на седмицата и в началото на следващата ще бъде предимно слънчево. Температурите тази сутрин са от 13 до към 21 градуса, а през деня отново ни очаква топло септемврийско време с температури навсякъде над 25 градуса. В отделни райони температурите ще се качат и над 30. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър от изток-северо-изток. Лятото по морето продължава. Днес там ще бъде слънчево и с лек вятър. Температурите на въздуха ще са около 26-27 градуса и ще са близки до температурата на морската вода, а вълнението на морето ще бъде около 2-3 бала. И към планините, където днес също ще има добри условия за туризъм, слънце, слаб до умерен североизточен вятър и температури след обед в курортите виждате от 22 до 27 градуса. Утре и през почивните дни времето в страната ще се задържи слънчево, като сутрин само на отделни места в източните райони ще има ниска облачност. През новата седмица над южните райони има малка вероятност за слаби превалявания, а температурите, които ни очакват, ще са най-често между 27 и 32 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.